даваме думата на двамата помощник треньори. Живко ти ги загря, Драго ще ги води отстрани. Към тия е първо, Жика. Спечелихме една точка или загубихме две? Към момента още не мога да кажа. Аз вътре по-скоро вече с разговор с старши треньора и с Драгош, отвън какъв анализ се направи. Вътре усещах, че владееме нещата. Започна матча, между другото, с положение за тях, но като цяло аз се чувствах изключително спокоен, успокоях съотборниците си, когато играехме в футбол се получаваха неща, които бяха заложени в плана. Това мога да кажа сега. Вече след като разговаряме с Драгош и с Свилен, тогава ще направим анализ дали сме загубили точка. Драгош, как се почувства след като ни поведоха? Трудна е ситуация за нас. Не е трудно. Този мач може и да вземам 3 точки, може и да загубим всичко. Моето мнение е, че трябва да играем с повече самочувствие и да влизаме от първа минута с, как ви казвам, повече самочувствие. Дисциплина трябва да е по-силна, това е на първо място, аз така мисля и поред мен може да свършим с тази отбор, защото знам, че знам всеки футболист и може да спечелим на първи 6 отборите минимум. Жика, ти имаш ли това усещане, че... Не сме си го коментирали, виждаме, аз поздравявам момчетата за това, че наистина се раздадоха. Чеше се, че физически имаше моменти, в които ако имахме по-добра сила, може би щяхме да се вземем матча. Те първо влизаме в първенството. Споделям мнението, че сме за този матч индивидуално по-класните футболисти и за бъдеще вече мисля, че ще се следват нещата. Говоря сега някой да не се обиди, говоря от гледна точка на това, че с по-голям опит момчета. Те са млади за Дунав, млади момчета с хъс, с поздравления за тяхната игра наистина и нека се развиват един ден да ги наблюдаваме и да им се радваме на тях тук на градска стена. И за финал, какво да очакваме следващата седмица като посещаемост за мача с Светкавица? И друг мач трябва да имаме повече желание и да знаем, че можем. Тази маса с Дунав виждам всичко и, как ви казвам, трябва да имаме повече самочувствие и съм сигурен, че може да вземаме 3 точки. Благодаря ви, момчета. Заслужена почивка.